Така, село Петрово сме, нали така? Да. Валандовско? Гевгелейско. Гевгелейско. Ама шо, шо сакте ти? Да ми кажеш, едно време сватби как правихте? Сватби как права? Ага. Как права? Едно време как? Старите сватби. Едно време? Да. Как ми зоранджи и фатя и сватбите така са. Кум, че замуват, че го носат, че замесават жените, целюлят, че не правят смешки. Тие работи се дяволски. Не са нещо, да кажеш, лубавина. И за какво се да смешни са? Работи. На колко си години, баба? Колко години имаш? 84. Тук в Петрово ли си родена? У Петрово съм родена и ту съм пораснана. Кажи ми, как мина животът? Живото мой са у кути право. Ва куча я са първих. Човек е Митко Чкунски, имаш ли 200 000 да дадеш? Вико, мием. Мил, ей, удека, вике. Удека, велом, от пътълджанто, удека. Пътълджане продаваме в Сърбия и там така пари замуваме и там треба почтен да биш. Дек дойш да си почтен. Коча дойше майче, не ми вика, не на имени, ама си почтен. Ако не си почтен, да научат. Дек дойш да си биш почтен. Това е енарно. Чуждо не сакам и моето не го дам. Моето нек ми стоа, чуждо не го сакам. И тоа, не ми кажува на име, току майче ма пеја. Сакай да бидеш поштан. Јас ако е гнило, ќе уклам на страна. Ако сака некој не го земе, ако не, не сакам такви кавги. Патладжан на домата ли се вика? Да. Или на... да. Кажи ми как се гледа патладжането? Фоли насеяни и... У фолите ти берме, ти носме на камиона, па ти носме в Крушовец, там, в Сърбия. Пътлджаня тя продаваш. И така го поминаме живото. Кучи правих. Ва куча от мене правена, друга куча па от мене. Као камене, као камене. Викам, усум се години. Майстърто така ми вика. Че живееш ли 80 години? Че живеял, викам бе. Аз викам чинчково лепче от връшник ядех. От връшник чинчково лепче ядаме. Мамата ме се пупа, тя изпече и айде бе децата ти не даде да ядме. 5 деца бе ме на мама. Ай тата го утъпа. Германците. Това дето ти е на главата. Как се вика по-вашенски? Ово, що си забрадена с него? А, ваша съм забрадена. Ага. Шървета. Ей, те черги ти ли си ги ткаяла? Черги имам, цели ме. Ама ти ли си ги ткаяла? Яс. Яс и ткаях. На шо ги ткаяше? Яс новах, яс късе яс. Сега ги викам на чарката. Викам, чус на работиле, за дюбрас на работиле. Ягоден ковчег е пълн, да и видиш, че кайш от рака не са фатени. Ама са смени млада. Сега нема така мода. Че ми кажеш ли Великден от как го празнувахте? Великден? Как го праваме? Шо аз правихте? Много хубаво знаех, се да ви кажу, мама. Паднах в главата, мозъкът ми е на мене рецепан. Слабо знам. Кажи ми, бишета гледала ли си, бишета? Моли? Бишки, бишки. Бишки гледала ли си? Гледах бишки. Как се гледа бишките? Бишки пасаме. Брат имах, они паше. Правци. Един от мираци дойде, праса да купи. Праци купува. Mm-hmm. Жена бешта. Колко пари, Стояне, колко пари? И ми умилиха. Стоян, не чекам дедо да каже колко пари, аз викам, три са. Дедо, фраз, колко ще може, нати три вики на тебе. От и него изчеках, он да каже. И срамено, за да не избегам, срамено мол поша. А какво, с какво ги ранихте прасците?
Кой е ранше? Ага. Брат ми и пасеше. Ама как? А, пасеше? Рашвараме, чиничка вараме. И тя пораснат и нам ти продаваме. И продаваме. И да, от мирявци, от продавици. Да. От всек да и да купува правци. Бишки имаме и така. Бишки и кози имаме. Все имаме. С устоя пораснаме. Братята кози, все. А на Божич какво правихте? Мали? Божич ли? На Божич. Божич какво правихте? Шо на Божич, Божич. Божич? Ага. Божич, църлията сукме, партов натре, кой тя найде, в кой тя найме парта. Това е цветен. Партов натре, тя види. А тая баница ли му викахте, дето слагахте парата? Как се вика, баница ли? Баница сърлия. Сърлия. Как се прави сърлията? Сърлията. Тя усукме кварте, ти разпростриме малко да се запече на слънце или така дома. И нам ти замотме. Кварта замотени и тя направиме сърлията. А тук вино ракия правихте ли? Ракия. Как се прави? Ракията имаме казайнето в селото. Ами кажи ми подробно така. Чилдерме, сливте и овкатство и нам. И... Я и сега правиме ракия. Кама боле нещо, то напивам от ракията. Ми поминаве. Малце ми поминаве. Колко деца бяхте? 5 деца. Тата германца го утъпа. Ама на войната ли го утъпа? На войната. От и той и за кара, и за карава. От дома. На сила и за карава. И... Тата го закара партизанито и го утъпа там на войната. Не дава, на мама и дава пари. От държавата и даваше пари. Другите ти братя и сестри къде живеят? Тук в Петрово ли са или на други места живеха? Твоите братя и сестри? Я го този ден на брат отидох в България. На печалба. Това син бе. Братя, он кажа, братя, а бяхте 5 деца? Сино, я го в България отиде на пчалба. Къде е? На София? Не го знам, вина нек не са в офис с него. Не, Бургас, да. Това млечки от син. А ти крава гледала ли си? Крава? Гледаме. Крава, кажеш, вол, цъвгар, рауло, сусни, ораме. С кравата и вол имаме, викаме. Бреско, Бреско. Та има беше името на вола. На воло, Бреско. Да. А много ниви ли имахте или? Що много? Ниви тебе. Ниви имаме. Там одаме. Да жниме, да копме. Това ли беше живот? Таков ли живот? Сега много ораме живото и държавата, що са смелия. Много убаво, що не има войни, такви работи. Аз на 3 учителя завърших школа. Колко години си ходила на школа? Колко години? Ми на първо отделение, второ отделение се отдах на школа. Първият учител беше сърб, това първият беше бугарски учител, на бугарски учител учих. Нам учих на сръбски учител. Нам учих на македонски. Тироковански се вихше. Това е ден. Намта Костадин се вихше. Бугарин беше. Адмираци и ише тука, че нас бере. Адмираци от и партизани имше. Съплаше. Това съплаше. И вечерта ти избегал в мираци. Човече леже. Утър пътя дойде, пътя научи. Арен човек ли беше? Сите бе арни. И Костадин, и Киро Кувански, и на него учих, и на намната на македонски учих. А че ми каеш ли ти как се омажи? Моли? Как се мажи? Как се мажи? Как се мажи? Как се мажи? Кой? Ти. Аз ли казах? Да. Аз се мъчих сусарно. Сусарно, сусарма се сус. С арма се смежи. Какво е това арма? Годеш. Ага, арма се е годеш. Арма сме първия
Нам-то сватба ме прави, а съмъжих. И убаво беше. Убав беше векото и не беше. А тука имате ли празник, сбор на селото? Шо дали имше? Панагир. Панагир? Панагир имше. Кога ви е панагира? От Цегда ида, от Дрен ида, от Купришница ида, от Цегда ида на панагиро. Народ пълно. Не беше толкова лошо, а ако беше войната, то е малко тежко беше. А за войната? За шо ще ми кажеш? Какво? За войната? Шо помниш от войната? Тата е го утъпа у войната. Да, а тук германците идваха ли в селото? Германците дойдя в селото и събра мазията и право на войната отида. А правиха ли някакви зулуми тук? Шо дали? Лошо да ви правят германците. Крадяха ли, биеха ли? Така и шубра, и викна, и право на войната, и тара. Кой ще кутъпа, кутъпа, тате на войната отепан. На нас не дава държавата пари, не даваше на мама пензия и дава от държавата. А тия черги, на шо си ги такала? Разбой. Разбой? Разбой. Сега има една сна, кросното и останало, които вика, че го изгорам, че го изгорам. Та има една внука, вика, няма да го изгориш, я че го ткам. А кой те учи да ткаеш? Кой му учи, мама? Мама ти? Мама, кумчиите, сите, че снова, че навият на кросното, че го навият. После пък, че го вденме, убърдал, в мишълки. И те оклайме на разбоя и цъткайме. А как се прави сирене? Че ми кажеш ли? Сирене биено ли? Че го донесат млекто, че го подсире, че го наредат на стици, лебища такви. И че го наредат на слънце и цейшуше и тодисайте на магарто дома. А от бишките правихте ли суджук, пастърма, кълбас? Право. Как не правна кълбас и сурва? Сурва, детства и да. А как на ти, сурва. Ти ли си да сурваш? На сурва, детства, нойта, голенте, млечките и кълбаси, и все нещо. Да. Все убав беше. Така, детства не бе много лоши. А мъжето одиха ли да коледуват? Обикаляха ли селото да пеят песни? А, песни на Лазар. А, на Лазар. Момте големи, скопринни в устайне. Аз имам слика, да го видите. Напълно. А, какви, каква нощна. Скопринни в устайне, капа тук наредана. И тя пейме, ова двор тя пейме. Че са вие дворове с бел босилю кмете ми. На босилюк мирисват. И тя пейме. Насите песна тя пейше. И че ти дадат яйца. А попрелки правихте ли? Що дали правим? Попредки. Попредки. Попредки праваме ноги на попредок. Кажи ми за тях. Ладаме на попредок, сите че сберме. И бубач, тенчаме и вълна и все нещо. Предаме и каяме, шо имам целиме да и видите, око да не опулиш, моята са смени, а ние много са мъчиме. Аз викам, шо съм са мъчила, ама моята са смени сега, не сакат децата, такви работи. Това малечкото дете, 4 целиме на децата, целиме на... На сите, на тярката, на сите. Мама, аз моите чилиме ти и продам. Не сакат. Сега моята се смени. Не сакат ни чилиме, ни нищо. Така сме работили за джубре. Ковчего е нагнетан. Ама се смени моята. Самачаме. А ще ми кажеш ли още нещо? Ми шо, я германците и да... И да, партизайне са крия. Партизаните? Ние, аз в най-лошото време бих.
На три учителя школу завърших. Първо завърших на сръбски, на бугарски и нам на македонски. На три учителя завърших школу. Сумачи ме много, бедни, сиромаси. На ръка женала, знала ли си? Кожних! Не жив да ти кажа това! Мацо, вике, от деката сила, вика, имиш. За жниянто сила толкова не треба. За купанто треба сила. За жниянто мурафет, викам. Сите аргатка, ма вика. И одах аргатка по кумшиите. Кумшиите така помагах. И кучи кал камене се от мене, изкачени. Кумшиите мъжала, че кажат на мама, Солуно. Как се казваше майки ти? Солуна. Яло, види, шо работе. Ама вот и цяло лето. От Петровден започна на куйта, на Митровден вечер та завършия. Мама служи. И ядейне се нещо, слава имаме на брат ми, Мицо. На славата какво правите? Мицо заколят, ярели, ягнели и месо, баници се сушукат на славата. Това.